Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втората част на вашите фенартове, така че да не губим повече време и да започваме с тяхното разглеждане. Шаро Хекс, ти си най-любимият ми ютубър, продължавай с игрите Happy Wheels, Hello Neighbor, Garry's Mod, Pedobear, FIFA 18, Fortnite, макар и да имам само два клипа, Minecraft, GTA 5, Need for Speed, The Forest, Granny и така нататък. От Лозан, Пепи и Алекс. Благодаря ви, адски много, супер готине! Ето го и следващият, както виждате, направени са всички ръчички от The Pact и има главата на Педо и блокче на Майнкрафт. Охо! Тук имаме нещо мъничко, но изглежда интересно. Garry's Mod и отгоре се подава една малка главичка на Педо. Това е направено наистина много готино. Имаме отново Pedobear. Може би това е най-често срещаното нещо, тази гадна мечка. Имаме надпис на Happy Wheels, логото на пакта и отдолу пише GTA 5. Така, what? Какво е това нещо? Някакво плашило ли трябва да бъде, защото аз не се сещам. Чакайте да го опъна, ето така. И тук пише, моля, играй Granny. Шадоле, ти си най-любимия ми ютубър. Благодаря ти, мен, лъв за теб. Охо, тук имаме наистина дълго писмо, което сега ще прочета. Shadow, ти си най-любимият ми геймър. Ти ме запали да играя GTA 5 и други игри. За мен ти си най-добрия, твой верен почитател Петър Бошков. The Pact, 3 години и моето лого е с посредата на картона. Тук имаме логото на канала ми в няколко разновидности. Аз съм ти най-големия фен. Дано получи 10 милиона абоната. От Боян Кочев, който е направил логото и естествено педото. Оу, това е направено мега яко. Писмо. Здравей, Васе, пожелавам ти да си жив и здрав и да стигнеш. Не знам си колко, но това са много абоната. Също така е направил мега яки картинки като логото на пакта. Имаме Happy Wheels, Pedo и тук едно малко шадълче. Здравей, Шадоле, аз съм Моника и съм ти много голям фен. Когато качваш по-късно и мама ми каже да си лягам, аз казвам, момент само Шадо да качи новото видео. Хе-хе, това е мега яко, благодаря ти адски много. Еха, мале, това е уникално. От Милен Иванов, който ми е изпратил нашият лош съсед. Естествено, въгъла камерата се крие. Отново от него имаме Shadow vs. Pedo. Продължава с играта Самоубийствения дебелак. И стигаме до най-големият лист, където има картинка на GTA 5, Pedobear, The Forest, Minecraft и Hello Neighbor. О, тук долу въгъла се крие и рафт. И отзад имаме писмо. Shadow е да си жив и здрав, да събереш 9 милиона абоната, да качваш все такива готини клипове. Shadow, ти си най-готиния ютубър на света. На всеки твой клип удрям лайк бутона. Ако искаш, ми звъни. Само, че не оставя номер, така че няма как да звънна. Здравей, Shadow, пожелавам ти да стигнеш 1 милион абоната и можеш да снимаш по-често на Garry's Mod Pedobear. Ти си ми най-любимия геймър. На Garry's Mod Pedobear качвам поведнъж на седмица, за да не ви омръзне играта. А сега искам да ви покажа и неговите картинки. Приключихме с малката труба. Сега искам да ви покажа две огромни неща. Това ме закрива до половината, вау! Нека прочетем и неговото писмо. Shadow, ти си ми любимия ютубър. Аз се учих от теб на GTA 5 и на Minecraft. Много се радвам, че каналът ти достигна 189 000 абонати. Това е било преди фен срещата и затова са били толкова. В момента сме почти 210 000. Продължавай все така от Мартин от град Троян. Погледнете само. Това са снимки от първата ни книга. И момчето е направило нещо като табло с тези снимки. Едно момченце ми е направило къщичка. Shadow, ти си ми един от най-любимите ютубъри. Тоест първо място. Пожелавам ти безброй съба и безброй лайка. Ти си the best. Охо, тук имаме много яки картинки на Pedo, логото на канала ми и една кола от GTA 5, която предполагаме зенторното. Тук имаме магическа топка. Какво ли има в нея? Какво е това за бога? Мирише. Уоу, виждам такова нещо за първи път. Охо, магическа кутия. Какво ли имаме в нея?
Това е моята буква В. Еха, колко готина е направена само. Имаме и един топчо. Оха, една от моите картинки. И също така той е написал и името ми. Тук имаме моето лого и текста The Pact от Данката BG. Тук имаме чантичка с бомбонки и сладкиши. Здравей, Шадоле, едно искам от теб. И то е да не спираш да си толкова як. А, да, и още нещо. Да не спираш да играеш GTA 5. Няма, брат, спокойно. Тук имаме от Константин за Шадал. Пожелавам ти да си жив и здрав и да ставаш по-добър на игрите. Освен това ми пожелава адски много абонати, не знам колко са, но са доста. И един въпрос. Може ли да качваш по-често на GTA 5 Online и на Detroit? Ами, на GTA качвам през 2 дни, а на Detroit веднъж в седмицата. И също така ще да забравя, закачил ми е лего фигурка, благодаря ти много, мен. Тук имаме един фенарт на Mother Simulator. Ето че някой се сетил и за тази игра. Картонче с надпис Shadow. Тъй като има още адски много и ще отнеме часове да разгледам и прочита абсолютно всяко, затова за момента просто ще ги показвам и ще казвам имената на техните създатели, а пък след това ще си ги чета насаме. От Крис Михайлов. Благодаря ти, мен, супер готино е. Оха, това тук обаче се е получил много добре от Виктория Михайлова. Ето го и него. Педото идва да ви изяде. Вау! От Борислав. Това тук изглежда просто нереално. Погледнете! Еха! Колко добре го е направил само. Ето и още един мой портрет, където обаче съм с малко по-малко коса. Доста по-малко. От Елена Груева и Мила Фиткова. Направено е на картонче и е сложено в този джоб. Изглежда супер готино. Този пич на име Дани е направил логото на пакта все едно от бомбонки. Чести трети рожден ден на пакта от Адам Махая. Той е направил педото и до него една надгробна плоча, на която пише RIP момичета. Също така е пресъздал моите два YouTube бутона за 100 000 абоната. Може и да погледнете сами. От Васил Иванов. Чести ти 3 години да пакт. Пожелавам ти да стигнеш 1 милион абоната. Също така този пич ми е направил и самолетче, където пише Shadow 3. О, не! Това е супер педобер. Shadow Hex, I love you. Отпред на картичката имаме моето лого, а вътре педобер и отново едно шадълче. Shadow Hex, който казва Finish line, bitches! Отново картичка с логото ми и вътре една жадна мечка, която казва Ще те изям! Охо, тук имаме едно много интересно писмо. Шадоли, ти си ми най-любимия, най-готиния, най-прекрасния и най-добрия геймър на България. Продължавай все да ни радваш, много лов за теб, лов и за теб. Тук имаме моето лого срещу педото, а отзад на гърба е пресъздаден един от моите клипове. Оха! Това е наистина сладко. От Емили, която е написала, искам да ти кажа, че си най-якият геймър на света. Бъди все така готин и добър. Благодаря ти много, супер готин арт си направила. Ето го и него. Михаил, който е на 10 години и ми е направил шадълчето. Ето го по-отблизо, виждате, доста добре се е справил. Това тук го намерих зад гърба ми. Не знам защо, но вижте колко добре е станало само. 3 години да пакт с Педовер и Shadow. Не знам кой и защо, но са ми подарили стикерчета от Майкъл за Shadow, който е направил естествено името ми с Педовер. Защо навсякъде има Педовер? Боже мой, ще ме изнасили докато спя. От Ема, която е написала Shadow Hex, честити 3 години да пакт, пожелавам ти да стигнеш 1 милион абоната, продължай все така да ни радваш с готини видеа. Благодаря ти! Уоу! Това тук изглежда впечатляващо от Веско за 3 години пакта. Тук пише Shadow Hex, а вътре се крие педо! От Мелани Ахмедова, която е направила моето лого и вътре е пресъздадена една от моите корици на Garry's Mod Педобер. Ето я и нея. Това изглежда супер готино!
Оха, 3 години да пак с педовер и отдолу моята карикатура. Ще ви спипам, ей. Виктория Иванова, която е написала кои са най-яките игри. Това са The Forest, House Flipper и Minecraft Build Battle. Благодаря ти, Зарта. Ето ме, за не знам си кой път, само че черно-бял. О, колко слядко е направено това малко педо. Тук имаме къща на House Flipper, която само чака да бъде оправена. От Йоана Иванова, която е нарисувала емоджи и е написала малко текст, също така ми е написала името и върху него е добавила брокат. Изглежда много блещукащо. Ти си най-якия, пожелавам ти, това са милиарди и повече от милиарди, не знам колко. Шадълчета forever. И нещо малко, отдолу имаме нещо, което ми грабна окото. Едно малко писанце, което мога да отворя и искам да видя какво има вътре. Имаме две ето такива сърчица и две ето такива звездички. Ето още нещо яко, балончета с игрите, които аз играя. Тук са пресъздали онази сцена, когато бях облякал роклята на Маги и вената ме беше гушнал. Ето го по-отблизо. Еха, имам си яйце с логото. Това е самоубийственият дебелак с онова голямо гнусно чудовище. И бирата на самоубийственият дебелак. О, това е толкова готино. Педобер, който е казал, ще те хвана, и отдолу това малко човече казва, не, няма, ще ти избягам. Това е старото ми лого на канала. Това е съседа, който държи сешуар. Ето я и неговата къща, доста добре е пресъздадена. Отново той дебне да ни убие. Мале, този път наистина ще приключим. Вижте го, взела лопатата и е тръгнал към нас. Оха, кола от GTA 5. Моето Майнкрафт човече, педобер, който ме е погребал и на надгръмната плоча пише Shadow Hex. Не! Тук ми казва, ще ти изям Shadow. The Forest с финалния бос. 3 години пакта. Това е човече, което носи моя тениска. Вау, изглежда супер. Хо-хо, тук имам карамбитче. Е това, няма как да не кажа, че е мега яко. Това е гумено зелено вълче. Ето сега може да го видите малко по-добре. О, това шадълче е толкова сладурско. Със сигурност има хора, които се питат защо техните фенартове не бяха показани. Аз съм видял абсолютно всички, обаче не сметнах за добре да показвам абсолютно всички, защото имаше някой с повече текст и на никой нямаше да му бъде интересно да слуша едно и също. Защо едно и също ли? Защото всеки, който ми е дал фенарт, е написал, че аз съм готин, як и снимам на готини игри. Та поради тази причина накрая започнах да показвам тези с повечето картинки или само картинките. Благодаря ви адски много, нямаше нито едно, което да не ми е харесало. Също така ще имате още възможности да ми давате фенартове, понеже ще има и още фен срещи. Това ще бъде всичко от днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да сложите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. А линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!